Левът е паричната единица на България, емитирана от Българската народна банка. Разделя се на 100 стотинки. Името му произхожда от лева, остаряла форма на думата лъв, употребявана през 19 век. Съвременната история на българските парични знаци започва след възстановяването на българската държава през 1878 година. През 1880 година с приемането на закона за правото на рязане на монети в княжество България се създава българската парична единица – лев. На следващата година са отсечени и първите монети. Утвърждаване на лева. Приетият през 1880 година закон за правото на рязане монети в княжеството предвижда фискалното счетоводство да се води в левове, определя количеството злато, сребро или мед в различните монети и ограничава общото парично предлагане до 15 милиона лева. Левът има стойност, равна на тази на френския франк. Допуска се използването на монети, както на Латинския валутен съюз, така и на други страни, които държавата приема по утвърдени от Министерството на финансите курсове. Въпреки че законът установява триметален стандарт и че първите отсечени монети са медни, на практика в обращението преобладават сребърните монети. Основната причина за това е по-големият сеньораж, извличан от държавата от сребърните монети поради трайно спадащия курс на среброто спрямо златото в края на 19 век. В същото време емисията на сребърни левове е използвана за премахване от обращение на сребърните руски рубли. В края на 1884 година парламентът дава възможност да бъдат емитирани сребърни монети за още 10 милиона лева, като за тази цел са претопени голямо количество рубли в монети, събрани от държавата като данъци. През 1885 година България се доближава до парично предлагане от 7 сребърни лева на глава от населението, смятано от Латинския съюз за емпиричен оптимум, след което новите емисии на сребърни монети са прекратени до 1891 година. През следващите 2 години правителството и Българската народна банка успяват окончателно да изтеглят от обращение руските сребърни монети. Това става с известни загуби, тъй като те са обменяни за левове по курс, по-висок от пазарния, за да не обезценят силно частните спестявания. Този процес предизвиква значителна дефлация, компенсирана в известна степен с емитирането на левови банкноти през следващите години. Историята на левът след 1989 година. През 90-те години на 20 век два периода на драстична инфлация, от зимата на 1990-1991 и още по-тежкия, от зимата на 1996-1997 година, значително девалвират лева. Това довежда до установяването на валутния борд през 1997 година и фиксирането на курса на лева към германската марка на една марка равно 1000 лева. След въвеждането на валутен борд, всички български пари в обращение са обезпечени от валутните резерви на Българската народна банка. На 5 юли 1999 година левът отново е деноминиран при съотношение 1000 към 1, като курсът на новия лев към германската марка е фиксиран на 1 лев равно 1 марка. При въвеждането на еврото през 1999 година курсът не е променен, като стойността на лева е обвързана с тази на еврото при съотношение 1,9558 лева равно 1 евро. С договора за влизането си в Европейския съюз България официално има ангажимент за присъединяване към еврозоната.